тези, които ме познават, знаят, че аз обичам да говоря за Бога като Бог на любовта. А сега ми се налага да говоря за Бога на насилието. Темата е странна, защото сме свикнали да говорим наистина за любовта и същевременно обаче, ако говорим един път годината за Благовещение, един път годината, ако влизаме с Христос в Ерусалим, един път годината, ако се разпъваме с Него на кръста, то всяка вече случено и за поредното насилие, което е станало някъде. Някъде около нас, в нас, с нас, с наше участие дори. И затова може би е наистина добре да се замислим къде се намираме и какво се случва с това насилие. То толкова ли не е чуждо, Христос толкова ли успя да го изкорени от нас, Стария Завет толкова ли го остави дълбоко в нас, чрез нашите прародители, да в момента, пак казвам, по-често си говорим за насилие, отколкото за любов. Когато започнах да се занимавам с тази проблематика, осъзнах, че трябва да разделя материята на няколко основни момента, а именно насилие от Бог към човек, насилие от човек към Бог и към човек и насилие на обществото като цяло. В този план не ми е трудно да намеря примери в Стария Завет, защото всеки един от нас, проследявайки още книга Битие, се натъква на историята на Каин и Авел, братоубийството, какво по-голямо насилие от това. Натъква се на факта, че Авраам иска да принесе сина си в жертва. Натъква се на много странни старозаветни текстове, някои от които дори непознати бих казал, защото хората не обичат да разказват за тях, но един от тях, който ми идва на ум веднага е как Рок или Сей върви, той е бил пришив като мен и тицата му се подигава и викали му пришивец и той изпратил мечка да изяде 42 деца. Та е доста брутална история в книга Четвърта царства, но историята за Свещеното писание, което няма как да подмине. Та Свещеното писание е пълно с такива текстове, които ние трябва по някакъв начин да си обясним, ако има обяснение изобщо, да ги изясним, да преценим до каква степен те са свързани с конкретния контекст, до каква степен са актуални днес. Защото преди малко ми се обади една позната, която искаше да ѝ кажа някакви думи за насилието, и тя каза, че Христос бил изкоренил насилието, но веднага ми дойде на ум събитието, свързано с влизането в храма и разтурването на сергиите. В очите на търговците, които от поколение са продавали и са меняли там, те са били менячи, вероятно той не е бил най-любилният човек, а е бил просто един насилен, който им събари бизнес. Така че в този смисъл наистина трябва да говорим, да разсъждаваме, да мислим, да видим кое как трябва да разбираме наистина, къде има някаква хипербола, която има за цел да увеличи значението или да умножи значението на насилието в един по-героичен контекст. Защото и това нещо мога да докажа, че съществува в Стария Завет. Така иначе първо говорим за насилието от страна на Бог към човеците. Не сме свикнали да говорим за наказващия Бог, за Бога насилник, но така или иначе имаме много често случаи, в които Бог, като че и в Стария Завет, не се представя точно в този вид. Бог слиза и разрушава Вавилонската кула. Разрушава едно добро човешко намерение, именно в качеството си на един насилник, на един човек, на едно същество, което не приема човешката воля. Но каква е причината той да реагира така? Провокация от страна на човека към Бога. Нимрод, който се явява наследник на Хам, е проклет или антиблагословен с това да бъде слуга на останалите си родственици, наследниците на Сим и на Ефет. Това не му харесва определено и той тръгва да се бори с Бога срещу тази благословие или също това проклятие. Думата за благословие и проклятие в Стария Завет е почти една и съща въпрос на интерпретация по посока на кого е. Така или иначе, Нимрод реагира против Бога и се стига да изгради едно царство на противопоставяне на Бога.
И съответно пък реакцията на Бога към Нимрод е точно такава, каквато е Нимрод, реакцията на Нимрод към Бога. Виждаме една, как да кажа, обикновено тези дейности са рефлексивни и по-скоро не рефлексивни, а реципрочни. Една реципрочна реакция, каквато е от страна на човека към Бога, така е от страна на Бога към човеца. И въпреки това, това не обяснява по никакъв начин това противопоставяне, напротив, каране да се замислим защо се случва това нещо. От друга страна имаме една много силна перспектива, свързана с така начините свещени войни. Израилевия народ, където и да мине, той минава, опустошава градове, избива население, това е поне така е описано в книга в Петокнижието и в книга Съди Израилеви, Исус Навин. Цялото завземане на обетованата земя е продължено с едни насилствени действия, които като че ли дори се героизират в определени моменти. Това нещо става изречено, че Херем. И той е свързано с идеята за това, че трябва да бъде унищожено всяко нещо, което се е противило на Бога или на съответно на Божия народ. Дали тези избивания на масови избивания на градове и унищожаване на градове са факт, или това е по-скоро една хипербола в страниците на свещеното писание, тук може също да се дискутира дълго. Археологическите резултати не доказват такъв тип унищожаване или масови убийства в изтребване на население в местата, където без които е минал Божия народ. Напротив, по-скоро става дума или се възприема за едно мирно съжителство и постепенно навлизане в обетованата земя. Въпреки това, юдеите естествено предпочитат да разказват за героично минало, за това как Бог им помогнал да избият определени народи, които са били вражески настроени. Нещо типично за историята на всеки един народ, да се вкара този героичен елемент в целият разказ. Така или иначе, това нещо съществува в свещеното писание и до голяма степен се свързва къде успешно, къде щастливо, къде по-нещастно с темата за монотеизма. Смисъл такъв, че утвърждаването на монотеизма, вярата в единия Бог, минава непременно през насилието и избиването на тези, които са били противници на този един Бог. Много често в западната литература особено се утвърждава идеята, че монотеизма се свързва непременно с този вид действие. Не ми се иска да бъда провокативен, но по време в нашата история се сетим за нашето покръстване, какво направи свети цар Борис, може би ще се насим с някои от тези позиции. Насилието, което се явява на страница на свещеното писание, пак казвам, в моменти звучи необяснимо. Звучи необяснимо, защото противоречи на нашите днешни представи. Отскоро върви една дискусия по медиите, свързана с определени изказвания на нашия архиерей за думите на Соломон, отразени в книга Прит 14 глава, че който баща щадял тоягата си, не обичал и мразил се, зависи от природните варианти. Сега, ясно трябва да кажем, че тук не става дума за някакво брутално насилие, за тоягата като някакво средство за побой на детето. Тук естествено трябва да възприемем тоягата като една синекдоха, като една тропа, като една фигура на възпитателните методи, с които родителят трябва да подходи към детето си. Тук в тази зала съм говорил за това какво представлява тоягата в старозаветно време. Никой не бива да се представя тоягата като средство, с което някой налага другия. Юдеите са номади, те са предимно животновъди и то на най-вече на овце, на дребен добитък. Всички тези от вас, които познават повече или по-малко този тип животни, знаят, че лударът с тоягата, такова крепко животно, би означало, т.е. било много сериозни последици. Никой пастир не бива овцете си с тоягата.